В момента текат два паралелни процеса за държавите от Западните Балкани. Единият е свързаност в инфраструктура, магистрали и сигурност, а другият – усилията, които се полагат да отговорят на условията за приемането им в Европейския съюз. С инфраструктурната свързаност, присъединяването на страните от региона към общността вече е необратим процес. Това обяви в предаването «Свободна зона» с Георги Коритаров премиерът Бойко Борисов. България ще остане в историята с ролята си в процеса, подчерта Борисов. Не, никой не го е проспал, защото вие вчера чухте и служби, и банки, и всеки е вършил това, което му е работата, и когато има сключена сделка, повтарям, аз винаги давам пример и с паралелно с тази сделка е сключена сделката и за нова телевизия, и то за огромните 360 милиона лева. Ние как да се намесиме, когато две компании отиват и се разбират? Как ще се намесите сега, когато Бабиш казва, подписан е договор, частните компании нещо подписват и изведнъж държавата българската казва, искаме контрол върху това? Ами, аз съжалявам, че харчим толкова много енергия, защото всички колеги вчера, където бяха тук, казват, това са исторически процеси, които в момента България води. И тук не става въпроса дали съм аз или който е като физическо лице. България ще остане, София ще остане в историята на присъединяването на Западните Балкани и в това, което от векове са мечтали да имат свързаност, защото това ще стане. Процесът става вече необратим в присъединяването. Абсолютно сигурно. По свързаността. Така че разбирам яростта, зависта на колегите, но знаете ли, по-добре успеха да е общ и да се опитаме действително да използваме времето да свършим нещо добро не само за България, но и за колегите от региона. Инвеститорският интерес към Западните Балкани продължава да расте. След форума в Лондон и обещаните от председателя на Еврокомисията Жан-Клод Юнкер 1 милиард евро за проектите в региона, международни играчи като Великобритания, Китай и Саудитска Арабия са проявили интерес към развитието на страните от полуостров. Великобритания, независимо от Брекзита, също иска юли месец да проведем среща там по същата тема с Западните Балкани и участието на Великобритания в процеса. 16 плюс 1 с китайския премиер чака дата да му дам за кога ще го проведеме в София или в друг град в България срещата. С Ли Кацян, да. Да, са на страните от Югоизточна Европа. 16 плюс 1, огромен форум. Много голям интерес има от колегите от Саудитска Арабия, от Япония също да се включат в този процес. Вие... И с една дума, ако можем да финализираме всичкия този интерес, направихме от темата, която беше малко дори не модерна, нека така да го наречем, да заговори за Западни Балкани, нямаше кой да те чуе изобщо в Европейския съюз. Докато сега тя стана модерна и всички искат да участват в нея. Просто тази енерция трябва да я продължиме и действително тя е важна не само за България, защото ние като кръстопът всички коридори минават през България, и за самите Балкани. Те не случайно идват лидерите им тук и с такова уважение се отнасят към нас, защото те виждат, че усилията, които полагаме, касаят целите Балкани. Политиката, която води България, не е насочена нито срещу Русия, нито срещу Турция, подчерта още премиерът Бойко Борисов. По повод пресконференцията на руския президент Владимир Путин, който обяви, че разработва нови оръжия, Борисов подчерта, че от месеци наред говори с тревога за ескалацията на надпреварата във въоръжаването. Според него, особено на Балканите, средствата вместо във въоръжаване трябва да се вложат в строителство и растеж.